А вие знаете ли как се дава мат с кон и офицер? Един от най-трудните матове в шахмата. Ето го и начинът. Активизираме царят. Като цяло стратегията на черните е да отива в ъгъла срещу положен цвят на нашия офицер. Защото финалният мат трябва да е с офицера в ъгъла. Това ще бъде една от най-точните защити на черните. Това черните винаги трябва да са в посока или А1, или H8 ъгъла. Кон F4. Нашата цел тук е да лимитираме черния цар, да го изгоним на края на дъската с помощта на коня, царя и офицера. Тези три фигури, както виждате, работят заедно. Стъпка по стъпка лимитираме. Царя контролира тези полета, кончето тези и черните имат все по-малко възможности къде да отстъпят. Царя в 7, отново имаме шах. Тези полета се контролират. Ще фигури, понякога се налага изчеквателен ход. Не подценявайте ролята на изчеквателния ход. Царя в 6 и вола! Черният цар е на края на дъската. Следва следващата стратегия. Серия от изчеквателни ходове. И ето това е нашата ключова позиция, която може да бъде и в двете части на дъската. Също си в четирите. За да генерираме, зависимост от цвета на офицера, за да генерираме нашата схема. А тя е, използваме движението на коня, се нарича по W на английски. И тази система, координирана с офицера и царя, отново подпомага да предизвикаме движението на черния цар да отива към правилния ъгъл, където ще бъде матиран. Цар H5, в случай няма избор кон Е5. Ако царят се върне обратно, тогава е елементарно решението. Шах с коня и предвижваме супер бързо царят. Лимитираме, даваме шах, не даваме свободно поле, защото царя избягали в центъра, се удължава. И 50 хода изиграни, без да бъде преместена нито една пешка на противника, партията ще завърши реми. Нито една фигура или пешка. Съответно даваме шах, царя в делимитиране, офицера дава шах и съответно има черния само едно поле свободно. Всичко, което трябва да направим е да организираме коня си, да не пречи на нашия офицер и изчеквателен ход. Първо шах с коня и после шах. И мат с офицера. Връщаме се назад, защото ето тази е по-правилната защита. Цар H4 тръгва да бяга. Как ще го догоним с царя и коня отново? Нека да видим кои полета ние контролираме. Съответно, ако коня контролира черните полета, офицер е добре да контролира белите полета, стъпка по стъпка. И това е отново един цугцванг. Ето всички тези полета са под контрол на белите. Черните са длъжни да отстъпят и хоп, стесняваме отново дистанцията и лимитираме. Режем пътя. Отново имаме шах, идентичен случай както предишния. Отново завъртаме кончето да не пречи на офицера по този най-важния диагонал и шах, завършващ удар мат. Последвайте ме и за още хубави примери.